Всеки ден по пътищата на България загиват по двама души. Ранените са над 25 и част от тях остават инвалиди. Целта на кампанията на Ротари клубовете «Дай път на живота» е да се изгради толерантно, неагресивно и отговорно поведение на децата, гимназистите и студентите, за да се намалят жертвите и ранените на пътя. Това заяви за телевизия Европа Христо Михайловски от Ротари клуб София. В рамките на кампанията педагогически съветници от Стара Загора, Пловдив, Ямбол и Бургас участват в двудневно обучение и придобитите знания ще предадат на учениците. Експерти от Института по психология към МВР са разработили три иновативни учебни помагала. Освен такива интерактивни ръководства за интерактивно обучение, подходящо е да има и филмови материали. Те са разработени от екипа в Нов български университет. И съответно, пък вече вкарването по училищата на България на тези обучителни програми много помагат синдиката на българските учители. Ние имаме една много важна цел. Чрез децата да научим възрастните в семейството как да спазват правилата на уличното движение, как и по какъв начин да проявяват своята култура, отношение, поведение към колегата на пътя. Предстои кампанията «Дай път на живота» да бъде надградена. Ротари клубовете съвместно с представители на Софийския университет разработват електронна платформа, която ще бъде достъпна и много атрактивна за по-малките деца.